Да, това шоу променя съдби, но за някои неща трябва време. Здравей! Как се казваш? Ана Мария. На колко си години, Ана На Мария? 15. Ти си на 15? Да. Нали знаеш, че има възрастово ограничение в X-Factor? Да, знам. Да продължиш напред е малко вероятно, но щом си дошла тук, разкажи ни какво те мотивира да си на сцената ни днес. Това, че най-много обичам да пея от всичко. И смятам, че притежавам нужните качества, дори да съм по-малка. Занимавам се с пеене от 6 годишна. Участвам съм в много конкурси в България и извън България. Печелила съм много големи награди. Стипендиант съм на фондация Димитър Бербатов за 2010 година. Оттам миналата година получих уникалното предложение да участвам в откриването на една българска чешма в Кенсингтън Гарден в Лондон. И бях много щастлива. В X Factor съм, защото наистина много искам някой да ме забележи, дори да не стигна до финал. И смятам, че музиката е моето призвание и затова съм тук сега. Коя е най-голямата ти мечта? Да направя дует с Бионсе. Добре, коя песня ще ни представиш днес? Halo на Бионсе. Заповядай, успех! They're tumbling down and didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. And baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel. I pray it won't fade away. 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 Pray it won't fade away. I pray it won't fade away. I pray it won't fade away. I pray it won't fade away. Ти осмисли този ден и го направи по най-красивия вълшебен начин. Ти пееш изключително, имаш харизма. Настръхнах няколко пъти, докато те слушам. Повярвах на всяка дума, която изпя за мен. И това е X-Factor. Заради хора като теб, аз имам голямото желание да съм ментор на отбора на момичетата тази година. Не. Заплюсвам си момичетата. Ана Мария, настръхнах. Повярвай ми. Такъв глас, такава динамика на пеене, такъв чист тембър. Феноменално си. Аз ти благодаря. Не дай да плача, защото аз плача преди тебе. Това е смисъла на това нещо, което се нарича сцена. Ти абсолютно заслужаваш да си на мястото, в което се намираш днеска. Благодаря ти за това, че ме караш аз да преживявам някакви неща. Вярвам ти и си най-истинското нещо, което видяхме днеска. Супер си, просто нямам думи. Такава малка Ана Мария, такъв голям глас. Единственото, за което аз сериозно се замислям, е дали наистина с твоята възраст
си наистина готова да влезеш в тази игра. Аз много силно ти желая успех и много се надявам, че продуцентите ще ни дадат окей, за да се придвижиш напред. От мене да. Имаш огромно, категорично, 100% да от мен. И аз ти давам да. Сигурен съм, Ана Мария, че по-големи 4 да няма как да получиш. Имаш и моето да. Успех много! Ана Мария е уникална, но дали ще продължи напред, зависи от решението на продуцентите. Ще го разберем на тренировъчните лагери. Ани победител 5